Добро утро! Хайде заедно да декорираме тази тортичка, която ще бъде на тема много гладна гъсеница. Тук в Англия изглежда това е популярна тема на някакво детско филмче. Сега ще ви покажа и резултата, след което отиваме заедно да доставим тази гъсеничка. Изненада! Ето я и готовата тортичка на тема много гладна гъсеница. Тук съм сложила диня, сиренца, ябълки и всякакви такива неща, които тя явно обича да се хапва, защото малко гледах разни снимки в интернет, за да добия представа за самото филмче. Напишете ми долу в коментар дали и на вас ви харесва, как се е получила. На мен много ми харесва, дори май не очаквах, че ще се получи толкова сладка. Надявам се и на Амира много да й хареса. Оставям ви сега, че имаме да я доставим. Чао!